Сезона на педикюрите. Да. Започна. Я да те снимам и тебе. Така изглеждаш прекрасно, перфектно. Да хвърнем нокътната почка и да започваме петичките. Валя ми дай една дуба там с бялото. Кое бялото? Къде има червено такова. Това? Не, онова е там. До червеното. За кутикули къде. Това да. Това? Не. Аз ще си го взема. Оле. Кажи течност. Течност за кутикули. Премахнем кутикулите. За да поумекнат. Това ще бъде за TikTok. Най-вероятно. Нали? Сериозно, добре. Има много хора в TikTok, особено млади. Но по-старите не са много по TikTok. Най-много до 50, до 60 години и толкова. Ако има някоя баба на 80 години вътре, обаче някой по-млад да я записва, ще бъде екзотична рядкост. А това нещо, до което говореха за Джурджеско в Румъния, че е бил подпомогнат от TikTok и не знам какво си такова, не е чак толкова разпространен TikTok-а, че да прави това нещо, пък дори в Румъния. Това си беше европейски преврат в една от неговите подопечни територии. Нищо друго. Такова нещо като демокрация няма никъде. Най-много да има в Северна Корея. В Америка определено не е демокрация. На миналите избори, например, им откраднаха изборите на Тръмп. Откраднаха му изборната победа с какви ли не машинации. С мъртви гласове на Абрахам Линкълн и на подобни. Гласували за Байден. На хора мъртви от 100 години и повече им броят гласовете. Това е. Какво да се чудим за тук?
Дай сега петата. Ти снимам до 10 минути, не повече. Ще ти снимам до 10 минути, не повече. Добре. Гъдел ли те? Опа! Аз като поддържам, но не знам как се сега. Те изсъхнаха. Да не казвам какви странни професии има в TikTok. Или странни хобита, да речем. Имаше един, който плетеше на една кука ли беше, на две куки ли бяха, не знам на колко. И говори в същото време в TikTok. Няма да му казвам името на профила. Просто казвам, че има и такива. Има такива, които продават телефони. Има такива, които продават други работи, продават пердета, килими, каквото съсетиш. И стига да искаш, може да си поръчаш. Копа толкова. Ще ти го изпратят до вратата и така. Днешно време това е новата технология, да плащаш дистанционно и да получаваш директно на вратата. Разбира се, това не спасява никого. Не са много хората, които са, да речем, православни вярващи и да публикуват в TikTok за православие, да речем, и за вярата. Питите нямаха ли повече, да? Питите нямаха ли повече? Дай другия сега да прави. Достатъчно. Трябва да стъпиш със стоя. Да. Със стоя. Стъпи. Хич не е лека работа това с педикюра. Ами няма нищо. Я кажи колко струва един нормален педикюр. Повечето студията. Не казвам цените за нашето. 50-60. Поне. Да си кажем честно, не са много хората, които правят педикюр, маникюр или нещо подобно, които да са в TikTok. Може и да греша, но не мисля. Абе, дай внимание. Заболя ли то? То, че понеже е отстрани. Случва се понякога да има и малко болка. И това е краят. Ти отдай като